Светъл ден продължава, уважаеми зрители. Отиваме към Националния институт по метеорология и хидрология. Очаквания Анастасия Кирилова там. Здравей, Анастасия, радвам се да те видя. Христос воскресе и честит празник. Здравейте, наистина воскресе, честит празник и на вас. Започва светлата седмица, в която началото ще бъде доста слънчево, с повече слънчеви часове в по-голямата част от страната, високи температури. Днес между 23-28 градуса ще са максимални, утре може би с градус по-високи, но още в сряда започва нова валежна обстановка на много места в страната. Ще има краткотрайни валежи, гръмотевични бури, ще има отново условия за градушки и сряда, четвъртък и част от петък ще бъдат дъждовни. Температурите значително ще се понижат в цялата страна. Максималните четвъртък и петък ще бъдат под 20 градуса. Добрата новина е, че през почивните дни, събота и неделя, отново ще бъде предимно слънчево, с по-малка вероятност за валежи. Сега да се върна към значителните валежи в сряда и четвъртък. На повече места в Западна и Централна България ще са валежите, почти без валежи остават в Черноморие. Но това не значи, че там времето ще бъде хубаво. Ще бъде ветровито доста, с силен североизточен вятър. И макар, че няма да има много по количество валежи, облаците ще са така, облаци, ще е по-често значително дори в морето. На места в Западна и Централна България има условия за значителни по количество валежи, придружени с гръмотевични бури, възможно да са временни интензивни, така че в тези райони хората трябва да бъдат случени. Анастасия, прекъсвам те, извинявай, понеже връзката ни като звук не е особено добра и искам да обобщим поне това, което каза до момента. От сряда нататък започва валежна обстановка, възможни са и градушки. Да кажем в кои райони и да кажем след тази валежна обстановка дългосрочните прогнози какво показват от средата на май, дали времето ще се стабилизира. Някъде прочетох или чух, ще те излъжа, че ще стигаме пак до 28-30 градуса. По-значителни ще са валежите и с гръмотевични бури и условия за градушки в Западна и Централна България. Така ще бъде и в сряда, и в четвъртък, когато всъщност ще са по-интензивни явленията. Следващите дни, след средата на месеца, наистина се очаква по-стабилна да бъде атмосферата, с повече слънчеви часове в по-голямата част от страната, с по-високи температури, до около 30 градуса. Отново повишена вероятност за по-чести валежи има през последните дни от месец май. Разбрах. Добре, държим връзка с вас и ще очакваме със сигурност още ваше